Здравей, как се казваш? Аз съм Шенол. Какво искаш да постигнеш през 2017? Искам да съм финансово свободен. Искам да пътувам света и да съм много щастлив. Какво би си казал, ако успееш или не успееш да го постигнеш, за да се окуражиш? Когато го постигна, би си казал браво. А иначе вярвам в себе си. Супер.